Здравейте, пичове! Аз съм Левен БГ Про и днес ще направим клип пак на паркур джъмче. Така. Почваме просто, аз няма какво да казвам. Чакай малко, бе. Тук почваме, нали? Здравей, бе, ЛБГ. Аз не съм ти голям фен. Ебе, защо е? Искам... Уау! Да, запомни си тази табеле, човек. Окей. Но ти направих този мап за теб. Има и много късмет. На ти, бе. Ей! Не много мило, бе. Ай, плиз, бе. Но ти се моля да не ме обиждаш. Оставих ти табе. Табелки? Или? Табели, за да кажеш нещо за мен. О, да, ще кажа. Накрая на мапа. Не, ще кажа. От мене. От тебе, бе. Не искам да вземам нищо от тебе, но ще взема, защото съм беззащитен. Преместа малко камерката. Така. Това от мен тогава. Така. Това не е нищо, не? И само служа бронката. Що си ми дал такива бутушия, човек? Една гълда напала да изядем. Тия бутушки, какво ли правиха? Така, почваме. Мисля, че като ходиш по вода... но тук няма вода, бе. Извиняйте, хора, просто... се замислих за вода, нещо. Така малко по-малка камера да не ми пречи, кога скачам. Ще ме гледате по-малък, ама е толкова. Малко ми цепи, защото ми... Арде! 40 FPS ми. What the? Да, малко цепи. Ама ще трябва да мина този мап. От този гаден човек. Добре, горното копче не мира. Отида напред. Сега работиш ли? Дано. Все едно никаква отваря ми преча да стъпна и тук точно. Упси. Окей. Не се притеснявам, за кого се притеснявам? Той човек е самия служил тук. Въобще не е измама. Не знам. Щом го е служил, значи си е добре. Направо от началото трябваше май да почна. Така да правя. Опа! Еп! Е светлия. Слънцето е с мен завинаги. Скрил се да с облаците да ме гледа яко. Танцувай! Окей. Той клип няма съм такъв. Просто няма смисъл какво толкова се теком. Спокоен съм и то яко. И косата ми още не ми е пораснала от ония ден, където ви казах на първия си клип. Не на първия си клип, нали, на Майнкрафт първия си клип. А просто от новата поредица, която правя, предизвикателства ли се наричаше. Добре, защо не се стягам, айде? Стягай се бързо. Три купчета, възможно е, ай 4. Упс! Айде! Не. Няма да се разберем така, спокойно. В този клип съм много спокоен. Много стоп спокойствие. Упси! Няма за какво се притеснявам.
Има още 10 минути, защото аз мога да снимам максимум 15. Така че тия 10 минути. Мамо, притесни ме. Мам, притесни ме, бе. Чакай. Мамо! Мамо, може ли малко да... На здраве. Ай, че се пика, кажи. Мамо, може ли малко да си по-тиха, защото правя клип? Добре. Ай. Така, стана. Тук аз съм по пижамка, защото нещо много правя клипове само вечер. Вечерта, да, аз пък вечер. Не знам, вече 3 епизода. Тия 3 епизода ги правя само в тъмното. Утре... Лупси. Защото аз започнах от 5. Започнах от петък да снимам. И днеска е неделя. Утре понеделник може да направя клип. Джай, не се показва. Защото си мокър. Брат ми е тук, но не трябва да... Само главата. Не. Ма не бе ти. Не бе, Джай. О, така. Тук има един паркур. Някой ме е мразил човек. Хора, какво правите? Шът. Нищо не правят. Какво да правят? Пишете в коментарите. Добре, съм Тихо е! Така. Сега, Джай, разконцентрираш ме, бягай! Бягай, ще те гръмна, бе. Джай, махни се. Тук е това мап, знаеш от кой е направен? Кой? От някой, който ме мрази. Представяш ли? Слеза в него. Ето, защото няма какво да правя. Хората още не са ми измислили мапове. Това е третия човек. Дика те мрази. Не бе. Третия клип, който правя. Тихо, мамо, де. Да. Искам малко по-тихо, мамо. Викам да е. Мамо, може ли по-тихочко? Сега, ако го мина... Добре. Еми, това е... Добре, може да кажа нещо. Кажа. Нали, като бехме Банско вкъси. Банско. Да, там ядохме, нали, като бехме. Да, имаше такива като училище. Такива тепси. Не тепси. Май, какви беха? Тави. Все едно за училище. И там се слага храната, вика има Анджел. А, да, знам ги тия. Е, такива бехме взели. Така, не говори сега, защото много се разклоня. Да, под нос. Наяво на мене на султата и на пусна. Минал го, дами господа! Минал го! Сега искам да ползвам нещо. Това е възможно. Сега ако го мина от първия път назад, ако не го мина, просто спирам клипа до тук. Така, 3 веднъж. Скачи веднъж. Така, дами господа, това беше всичко от мен. Аз съм Левент. БГ Про. И онзи там, който ме омрази, ще се получи подаръка, който искаш. От така. Не заслужава това. За сега ще съм така. Искам сега го видите. Аз сега ще спра музика. Който го е направил. Тапанар. Как да не ми си абонат. Това е всичко, дами и господа. Искам го спра точно на 10-та минута. Това е всичко от мен. Аз бях Левент БГ Про и до скоро!